Здравейте, аз съм Жаро Хекси и добре дошли за третата и последна част от нашето пътешествие до Турция или по-скоро почивка. В този епизод ще видите някои от последните шоута, плюс някои моменти, когато сме си тръгнали към България. В България не сме правили нищо, понеже няма смисъл просто да направим. Сега виждате първата картинка, по-скоро това ще бъде клип, просто така съм го зацепил сега, за да се гледа и да ви обясня какво трябва да се прави. Значи в момента ще видите 4 двойки, от които едната двойка са българи. Първата игра какво представлява? На един от мъжете, те са 4 двойки и всяка двойка има по една жена и по един мъж. И на мъжа се завързват очите, ушите. И 4 човека минават и го целуват, като една от целувката е на неговата жена и той трябва да познае кое е неговата жена, под кой номер е минала тя. И единствено българина тук се фелна, но сега ще видите какво се случи точно. Okey. Hazır mısın arkadaşım? Are you ready? Sure? Zeker? Natürlich. Okay, altijd ready. So our first kiss is coming. Our first kiss is coming. Okay, second one is coming. Third one is coming. Wow. And last one is coming. Okay. Number 1, 2, 3 or 4. You take 3. One big applause please for you two. Добре хора, за жалост от първата игра съм заснел само една двойка, нямам си идея защо така съм направил. Но сега е време за втората игра, където трябва да се спукат 3 балона по 3 различни начина. Като сега ще видите и трите начина, мисля че 3 бяха, понеже не го гледах. И който го спука за който спука 3 балона за най-бързо време, той печели играта. Така сега се надявам да ви хареса и това, понеже беше доста забавно. Are you ready? If you are ready, seri 3, 2, 1, here we go! Ay. DJ şarkı çalacak mı bugün? Okay, second one. Last one. Bravo. Kızlar Bulgar çekimize gelsin. Okay, ready Bulgaria? Ready? You have to be like a bull. It was like a dog, I'm sorry. Okay, ready? Seri 3, 2, 1, go! Okay. The second one. Go. Back to back. Arka. Ay. Oh. There. Come on. Don't use your hands. Elleri kullanmıyoruz. Okay. The last one. Sonuncusu. Hoba. Okay. If you make in 8 seconds, you will have the 10 points. Si vous avez fait en 8 secondes, vous avez de 10 points. Okay? Eğer 8 saniyede yaparlarsa 10 puanı sahibi olacaklar. For this, ready, steady, 3, 2, 1, here we go! Wow! Second one, Udizien. Bravo! The last one, le dernier. Oh! И така хора, преминаваме към следващата игра. Преди малко съм се объркал, били са 3 двойките, не са били 4, не знам защо си помислих, че са били 4. И да, следващата игра е такава игра, значи теглите си едно животно, като то е разбъркано в купа някакви там много листенца и си избирате и което ви се падне животно, трябва да покажете как се размножава това животно. Значи тук не знам дали има музика, но ако няма музика, просто ако оставя оригиналния саунд, ще паднете от смях. Vous avez donc votre point avec votre applaudimenti. Ok, ready, steady, 3, 2, 1, here we go monkeys. Hadi bakalım maymunlar. Get your position. Excuse me.
are you doing? This in holder. Like this. There is no voice. Really? That's it. Come on, okay, here we go. Yes, start please, here we go. Okay. Ready, Bulgaria? If you're ready, steady, 3, 2, 1. Here we go, here we go. He's like Goomba. Okay. One big applause, please. И така, това е последната игра, която ще видите. Играта се казваше Тик-так. Защо ли? Сега ще разберете. При първата двойка, както ще видите, имаше малък проблем, понеже момчето беше доста по-високо от момичето. И тук може би беше доста забавно, понеже сега ще видите какво се случи. Okay. She says that she's so small. Çok küçük olduğunu söylüyor. Yok, ama... Neyse, tamam. Okay. Are you ready? Okay. If you are ready. Ready, DJ. Steady. 3, 2, 1, go. Okay. Time is up. Bir dahaki sefere müzik verirsen. Problem I think. Yes. Okay. Like this. Yes. Okay. Ready, Bulgaria? Ready? Steady. 3, 2, 1. Here we go. Come on. Okay, we're gonna start from the beginning. Okay, baştan başlayacağız. Olmadı. Çözüldü. İnşallah yatakta da böyle düşmüyor. I hope in the bed also not going like this. Okay. Ready, Bulgaria? Are you ready? Come on, my friend. Come on. Okay, ready, steady. 3, 2, 1, go.
Gelelim. Okay, I would like to ask you, do you have any kids? No? Oh, you don't have also? Do you want kids? At the moment, you want kids? Okay, so we have a protection for you to not have a baby. Size bir koruma, çocuk olmasın diye takalım onu. Çocuk istemiyorlarmış. Şimdilik çocuk istemiyorlarmış. Biz de sağlıklı bir ilişki. Okay. But anyway, you will have kids like this. It's already explored. So, ready, steady, 3, 2, 1, go! И така хора, това бяха всички моменти от тази почивка. Надявам се да ви е харесало като цяло абсолютно всичко и трите части. Постарах се максимално, понеже за първ път снимам такова нещо, където съм ходил и не знаех дали ще ви хареса, но за сега поне ви хареса. Надявам се и тази част да ви е харесала. Сега ви предстои само да видите няколко моменти, които са заснети на връщане към България. Няма да има друго аутро. Това ще бъде всичко и чао, чао!